Твой ден продължава. Уважаеми зрители, една корекция от финала на разговора ни с професор Маринов. В момента започнаха дискусиите по това дали да се проведе референдум по предложение на Възраждане. Знаете, направиха подписка за отсрочка на приемане на еврото като наша тук национална валута. Прието е решение да се излучва дискусията пряко по БНТ и БНР, най-вероятно. Те първа започват така изказванията в пленарната зала и дискусиите. Така че следим ги в новините. Все още няма взето решение дали такъв референдум парламентът ще допусне да се проведе или не. Спирам до тук с тази тема, като ще продължим малко по-късно в предаването и с живи включвания от пленарната зала и с коментари. Отиваме сега в една друга посока новинарска. Ще си говорим за времето, какво време ни очаква. Имаше сериозни порои през последните няколко дни. Дали дъждовете спират, дали се установява спокойно време. Всичко това ще ни каже Анастасия Кирилова сега от Националния институт по метеорология и хидрология. Анастасия, здравей, радвам се да те видя. Здравей, Лора. Добър ден и на зрителите на Нова телевизия. Очакват ни днес и утре валежи. Днес в, главно в Източна България и в планинските райони, в останалата част от страната. Вече в Родопите има грамотевична дейност. Най-значителни валежи очакваме в централна северна България и северо-источните райони. В областите Разград, Велико Търново и Габрово днес има издадени оранжев предупредителен код за значителни валежи. През следващото денонощие и главно в нощните часове на петък срещу събота, значителни валежи отново ще има в тази част, в източния предбалкан, в Велико Търновско, в Габровско. Надявам се да не се създадат проблеми отново в тези райони от страната, но добрата новина е, че утре през деня валежите отслабват, спират и от неделя се установява сухо, слънчево и горещо време. Колко дълго ще продължи това сухо, слънчево и горещо време? Докъдето сме издали прогноза днес, до края на следващата седмица, времето ще е предимно слънчево, с високи температури. Тогава пък ни очакват следващия проблем с горещините. Максимални температури близки до 40 градуса в низините ще има. Тоест от едната крайност отиваме в другата. Грамотевични бури, градушки, да. Изключват ли се като явления през следващите дни? Не, и грамотевичните бури ще бъдат интензивни и градушки е възможно да има и днес и утре. След това, от неделя нататък, стабилно време без валежи. До края на юли ли ще се задържи това топло време или по-скоро ще е все така динамично? Да, температурите ще са високи до края на юли. Разбира се, ще има отделни дни процеси, в отделни дни процеси с повече валежи на повече места. За сега е рано да се конкретизира. До края на следващата седмица спокойно време. След това ще видим. Много благодаря. Благодаря Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология. Посрещам сега в студиото на живо и следващия ми гост, здравейте, господин Николай Свинаров, бивш министър на отбраната. Здравейте! Пак се връщаме на темата от визитата на Владимир Зеленски в България. Каква е равносметката, която вие си направихте от всичко това, което чухте? Изключително наситена информационна емисия имахме през изминалия ден. Аз си отговорих на два важни въпроса, които за мен лично бяха под съмнение до тази визита. Първият въпрос е дали да се радваме, че имаме това правителство. Въпрос на много компромиси. И аз заявявам, че искрено се радвам, че все пак успяхме да направим едно проевропейско, проевроатлантическо мнозинство, което да управлява страната. И вторият въпрос, на който си отговорих, в който имах съмнение, е защо пък президента не искаше да се случва това правителство. По същата причина, поради която аз се радвам, че го има. Да влезем в конкретика още малко. Виждате, че от началото на войната позицията на нормалните хора, които са представители на държави членки на Европейския съюз и на НАТО, с много малко изключения във времето, разсъждават така. Колкото по-рано се даде помощ на Украйна, по-добре, и колкото е по-голяма тя, е по-добре. Все пак ние с голямо закъснение, повече от година, правиме реални действия. Действително, на нас не се отчитат и нещата, които сме свършили в началото на военните действия. Знаем за стати предимно в чуждестранна преса на тая тема. За мен е изключително важно, че България може да бъде адекватен партньор на Алианса.
А съображенията за това, че давайки въоръжение, ние отслабваме българската армия, не приемам съвсем насериозно, защото колкото и на нас да не ни харесва, ние сме в НАТО, за да разчитаме на колективна отбрана. България, ако погледнем въоръжените сили, без да изпадаме в секретни детайли, аз и не ги знам актуално, във всеки случай не може реално военно да се противопостави на никого. Нито може да се противопоставим на юг, нито на север, нито на запад. Без помощта на Алианса. Тоест, за нас е много важно да бъдем адекватни партньори в НАТО и да разчитаме на тази колективна отбрана, в която членуваме вече от 2004 година. Ще ви помоля за коментар по отношение на конкретно срещата вчера на Владимир Зеленски с президента Румен Радев. Зеленски позиционира един въпрос, който според професор Александър Маринов, който ми беше на гости преди малко, е риторичен. За въоръжаването, тъй като Радев каза, че не бива и е на позиция да не се изпращат оръжия, боеприпаси към Украйна. Какво ще направи българският президент, ако не дай си Боже, попадне в същата ситуация? Какво ще каже на Путин? Добре, окупирай български територии. Парафразирам точните думи на Зеленски. Отговор не се получи, между другото, на този въпрос. Поред професор Маринов не е било необходимо и се нарушавало с начина, по който се говори, и дипломатическия тон. Ами за мен това е нормално да няма отговор, защото в край на краищата всички, които се правят на миротворци, изразяват своето миротворчество в евентуална и бърза победа на Русия над Украйна. За тях това е мира. За тях мира е да се наруши суверенитета и териториалната цялост на една държава. Впрочем, не за пръв път, защото знаем, че нещата започват от 8-14 година и сега. И знаем, че това е трайна политика на Русия. И много трудно можем да си представим, не дай Боже, както го каза и президента Зеленски, да се случи и на нас. Ние не бихме могли да се противопоставим, но във всеки случай, най-малко като историческа памет, ние трябва с всички възможности да съхраняваме това, което Конституцията ни е възложила. А в край на краищата поддържаме българска армия. Точно с какво въоръжение, с каква численост, не е толкова важно случая, защото дори да имахме 8-те нови F-16 или 12-те или 16-те нови F-16, пак ще сме с десетки пъти по-малко въоръжение от всички държави, които биха могли да ни нападнат. Тоест, едва ли това би решило въпроса, но най-малкото ще имаме самочувствието да осъществяваме други основни функции, като Air Policing, който в момента осъществяваме с вече излизащите от летателна годност самолети МиГ-29. Адекватна ли ви се вижда тази позиция, която в случая и президента, и БСП, и Възраждане също заемат в публичното пространство? Да има неутралитет България и как може изобщо да говорим за неутралитет? Можем ли всъщност да говорим за неутралитет на държава, която спазва и някакви международни политики, съюзнически, като членове на НАТО и на Европейския съюз? Подобна позиция на субекти, които изразихте, аз дълго време се опитах да отдавам на емоционалност, но след толкова продължила война е време вече да правим разделение между отношението си между Русия и руския народ и управлението на Русия към днешна дата. Тоест, сантименталните моменти като че ли избледняват във времето и категорично трябва да си дадем сметка, че става въпрос за ясна зависимост, която тези субекти изпитват от Русия. Дали тази зависимост е чисто политическа или финансова е друг въпрос. Но за мен няма друго обяснение. Емоционалната страна трябваше отдавна да бъде преодоляна в тези среди. В тези позиции какво виждате вие? Виждате ли някакъв вид руска идеология, наистина позиция, която пък застава на едната страна? Или не? Във всеки случай това е една едностранна позиция, която е в полза на Русия
и в вреда на държавата, която е нападната от агресора. Дали това се дължи на някакви допълнителни фактори, освен видовете зависимост, които изпитват тези субекти, знаем много добре, че една част от тях исторически са свързани с Съветски съюз и Русия. И това много трудно може да се преодолее във времето, особено когато зависимостите, в това число и бизнес и финансово, продължават да съществуват. Грешно ли се подхожда от политическите формации по отношение на присъединяването на Украйна в НАТО? Вероятно сте проследили, ако не в детайли, то знаете новината от вчера, че всъщност българският парламент прие декларация, с която дава символичната си подкрепа, защото тази декларация няма кой знае каква тежест като последици в момента от българския парламент. Затова Украйна да влезе в НАТО. И БСП се обяви против, и Възраждане също така се обявиха против. Всички говорят за едно бързане, без обаче да може би да влязат и в детайлите. Вчера се опитах да ги посоча, че всъщност никой не говори за ето сега в този момент Украйна влиза в НАТО. Напротив, там знаем, че има доста сериозни особености по отношение кога, яснотата за териториалната цялост. Тоест имам много други неща, които да се случат преди това да бъде направен, но въпреки това не дадоха зелена светлина някои от политическите партии. Нека да си спомним времето преди 20-ти на години, когато България активно работеше за влизане в Алианса и митингите, които същите формации, имам предвид случая БСП, тогава Възраждане го нямаше, осъществяваха с протестни действия по улиците на София и други градове на България. Тоест няма нищо странно. Те не искаха и България да е член на НАТО. И разбира се, не искат и Украйна да е член на НАТО на същото основание. И тях не ги интересува, защото тази война наистина ще свърши. По-скоро тук намирам известна обремененост на Алианса и на липсата на категорична разузнавателна информация и в средите на Алианса, защото се опитвам да си отговоря на въпроса, ако преди 2 години Украйна беше станала член на НАТО, дали щеше да има тая война? Ако сега, в близко бъдеще, и ако влезем в хипотезата, че Украйна влиза в НАТО преди да е приключила войната, което по-скоро са минимални процентите това да се случи, вие ще кажете, разбира се, но на мен така ми се струва от всичко, което чета, това може ли да бъде предпоставка за финал на войната, именно защото става част от този Алианс? Звучи добре като идея, но няма как да бъде реализирано. Самото устройство на Алианса изключва тази възможност и няма как държава да бъде приета преди да са изчистени нейните граници, особено когато има война на територията на държавата, която кандидатства за Алианс. Така че няма как преди приключване на войната това да се случи. Това вероятно е достатъчно добре известно и на Русия, която се възползва от това. Днес сутринта министърът на отбраната Тодор Тагарев е обявил, че Украйна отправила ново искане за военно-техническа помощ след втория пакет. По време на посещението си Зеленски е дал и конкретен списък. А България ще прецени дали и как може да помогне. Във въпросния списък е включен всякакъв тип военна помощ, включително ПВО системи, но не и самолети. Това са думи на професор Тодор Тагарев. Какво мислите вие? Трябва ли България да продължи да въоръжава Украйна? Каква е вашата позиция? И като бивш министър на отбраната, разбира се. Да, аз не съм актуално наясно с въоръжението, което може да бъде използвано в българската армия, защото резерва, който имаме, наистина датира от преди повече от 30 години. Във всеки случай обаче, това е преценка, която трябва да има не само военно-технически, но и политически характер, защото разбира се, че военните ще искат да има оборудване и хора, които да работят с това оборудване в армията, защото иначе ще останат без работа. Тук въпросът е да се направи една ясна преценка в условията на съвременността и на, не дай Боже, евентуалния съвременен бой или война, в която участва България, какво би ни било необходимо, кое бихме могли да се лишим и да го предоставим на Украйна. Тоест, необходима една нова преценка,
Това малко ми напомня, има един министър, няма какво да дадем на Украйна, всичко ни трябва. Идва нов министър и казва, има какво да дадем. Не ми се връща 30 години назад, когато едва ли си спомнят голяма част от зрителите преди 30 години, но беше кмет Енчулев, нямаше вода, стана кмет Софиянски, пуснаха водата. Горе-долу в тази хипотеза сме, колкото и да звучи сравнението не много чисто. Аз мисля, че военно-техническата преценка трябва да има и политически характер, защото тук не говорим само за това какво трябва да има в нашите складове, а говорим за това кое реално би могло да се използва в, не дай Боже, много пъти го употребяваме, условия, в които България участва в военни действия. Към финала на нашия разговор, тази визита доколко беше ключова за позиционирането на България в, на европейската сцена, в позиции в самия отбранителен съюз, за НАТО говоря? Ами според мен всички наши партньори, а и всички наши врагове разбраха, че в момента в България управлява проевропейско и проевроатлантическо правителство. Доколко позицията на президента ни е в ущърб на тази позиция? Ами аз мисля, че позицията на президента беше известна от преди това и тя не очудва никой, но всички си дават сметка, че външната и вътрешна политика на страната се определят от Министерски съвет и президента има избора дали да я изпълнява или не като държавен глава. Благодаря ви много, господин Свинаров, че бяхте наш гост. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители. Стъпваме на политическия терен, защото тази визита има, разбира се, своя отзвук със сигурност и във вътрешно-политически план. Какъв е той? Ще си говорим след малко.